Здравейте, скъпи приятели! Броени часове преди началото на новия сезон във Формула 1 отново сме заедно с вашите въпроси. Интересен въпрос си изпраща Ростислав Радев, който ме пита след тестовете в Барселона, на които имах възможност да бъде. Кое е онова, което в крайна сметка ме изненадало най-много и какво можем да очакваме в началото на новото първенство? Мисля, че голямата изненада в предсезонните тестове и изобщо в прогнозите преди началото на сезона е представянето на Ферари. Със сигурност ще говорим много за него, но резултатите на Ферари като постоянство, като темпо, като поведение на колата на пистата действително бяха в центъра на вниманието и то напълно основателно. Защото дори анализа на поведението на колата, Сироткин, на Карунчен Док наблюдаваха, написаха някои много интересни неща за това, което те са видели, което в огромна степен, макар моето око със сигурност да нямам претенциите да мога да наблюдавам колите по същия начин като тях, но напълно се покриват, как да кажа, гледните точки към поведението на колите. Ферари демонстрираха много добро поведение на автомобила в всеки един от завоите. Скоростта им е добра, темпото в по-къса серия от обиколки. Да, може би в автомобилите им имаше по-малко количество гори, отколкото в Мерцедес, но като цяло това бе, може би, така най-интересния и в немалка степен неочакван резултат от предсезонните тестове. Как всичко ще се случи в Австралия, след това в Китай, предстои да видим, ще има промени по колите, самите настройки на автомобилите на конкретните трасета могат да предопределят скоростта им и един отбор да се справи по-добре от друг отбор с различните температури, които ще има в Австралия, които ще има в Китай, спрямо това, което беше в Барселона. Барселона 20 градуса температурата. Ферари миналата година, например, демонстрираха много голяма чувствителност към промяната в условията. Ако помните в Мексико, как се представи колата в последната тренировка, примерно преди квалификацията и какъв срив имаше в хода на самата битка за по-предна стартова позиция. Така че сега по друг начин изглеждаха нещата за тях. Иначе, естествено, в негативен план, мисля, че не по-малко шокиращо беше това, което се случи с отбора на Макларан, за което говорихме в едно от други нашите видеа. Така че, мисля, че това е най-любопитното. Иначе, като изненада, като някаква кой знае каква новина по отношение примерно на аеродинамиката или на някакви решения в техниката, не може да бъде откроено някои от решенията. Разказахме подробно за тях в списанието и има много хубави идеи, които вероятно ще се развият през годината, но не са чак толкова различни от всички останали, които имаха при останалите отбори. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.